Май иска да те нашамари. Това е последният епизод в поредицата подготовка за бала. Искам да благодаря, няма сега да казвам някаква реч тук, нали, дълга, ще се разплача. Искам да благодаря на всички, накратко, че станахте част от тази поредица, за всички гледания, всички съобщения, коментари, които сте ми написали. Искам да благодаря на всички за подкрепата, за любовта, която ми давате, радостта, усмивките. Също така всички, които дойдоха да ме видят и на изпращането и на бала, също съм изключително благодарна. Дори бала като цяло завършвах, няма да ми стане толкова голяма тръпка, колкото тези епизоди, мотивацията, която ми давате да ги записвам. И последните съобщения, които четах днес, тъй като аз постоянно чета съобщения, бяха ти си моята мотивация, караш ми да следвам мечтата си. А всъщност искам да ви кажа, че вие сте моята мотивация да правя това, което правя и да следвам аз моята мечта. Благодаря ви страшно много и много ви обичам. Connect the dark straight to the stars.